السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعاني أجيب دعوة الداع إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. И когато моите хора ще питат теб за мен, наистина съм близо и слушам молещия, когато моли за мен и когато иска от мен, но трябва те също да подчиняват на моите закони и да вярват в мен, и така те ще бъдат напътствани. Този стих, където пише заповед за Рамазан месец в Корана и където има за молитва, и между тези стихове Бог е поставил този стих и Рамазан и молитви да бъдат прияти. Това каква е връзката между тях? Бог ни е дал посвети на нас. Първия халиф така казва, както с постията човек се бои от своя Бог, и така и той има развитие в духовността. И месец Рамазан не е само това, че Бог да приема молитвите, докато човек да не учи таква, да има страх от Бога и да поправи своите дела. И когато така ще стане, и тази връзка, която ще има с Бога, това няма да бъде само до месец Рамазан. Това ще даде постоянна промяна и така човек ще има тази промяна. Бог също каза това в този стих, аз съм близо. Пророк саллалаху алейхи ва саллям каза, че в този месец Allah затваря дявола и Бог идва близо до последното небе, но кои хора са близо до Бога?
онези, които чувстват близостта на Бога или искат да получават близостта на Бога и така те подчиняват на Бога заповедите на Бога, фалистаджибули, те опитват да изпълняват този заповед. Те искат знания за заповедите на Бога и така са готови да изпълняват тези закони. Те имат доверие и вяра в това, че Бог е всемогъщ. Ако аз, подчинявайки неговите закони и бъдейки, свързвайки с Него, ако ще се моля на Него, той ще приема моите молитви. Затова Бог наистина, когато дава отговор на своите хора, че аз съм близо, аз слушам молитвите на моя човек, особено в този месец. Аз съм близо до вас и изисквайте от мен, но преди да се молите на мен, да изпълнявате тези условия, че да слушате на мен и да подчинявате на моите закони. И това е условие. И на моите всичките сили да имате съвършена вяра. И онези хора, които казват, че ние се молим, но нашите молитви не са прияти при Бога, дали те разгледат себе си, че докъде те подчиняват законите на Бога, ако нашите дела не са такиви и нашата вяра е само като традиция, то ние не може да казваме, че ние се молихме на Бога, но нашите молитви не са прияти. Обещания Масия алейхиссалату вассалам, разказвайки това нещо, че какви условия Бог е дал тук, каза, най-първо Бог казва, че хората да имат страх от Бога такав, че аз да слушам техния звук, те да стават богобоязливи и да имат страх от Бога, тогава Бог ще слуша на тях. Второ нещо, да вярват в мен. Каква вяра? Да вярват в това, че Бог съществува и Той е всемогъщ и всесилен. Съществото на Бога и за неговата мощ и сила. Дали човек има опит за това или не, или за съществото на Бога, за неговата сила, дали той има знание или не. Но пак, ако няма тези неща, той да трябва да има такава вяра, че Бог съществува и той има всичките сили. Това не е вяра в невидимото. Тогава от Бога, ако първо така ще стане, тогава от Бога ще бъде дадено такава знание, че чрез това съществото на Бога и че Той е всемогъщ и ще има опит, че Той приема нашите молитви. И първо човек трябва да усили своята вяра, тогава ще има Allah ще свидетелства, че Той е всемогъщ. За философията
за молитвите. Обещания Месия алейхиссалату вассалам на различните места той говори с ясните неща. Сега от обещания Месия алейхиссалату вассалам няколко статии ще ви представя и ще разбирайки дълбочина на тази тема и правейки месец Рамазан и приближавайки до Бога през Рамазан месец, и така ще влизаме в онези хора, които ще имат напътствие от своя Бог. Някои хора мислят, че онзи, който се моли, ще трябва да бъдат прияти. Затова няколко неща обясних, че има условия Бог да приема молитвите и ние трябва да изпълняваме тези условия. И обяснявайки повече това, че какви са условия Бог да приема молитвите, и понякога всичките условия са, които изпълняват, но техните молитви не са прияти така, както те се молят. Обещания Месия алейхиссалату вассалам казва, че условието за молитва е, че Бог не изпълнява нашите желания. Вижте, децата, колко майките обичат на своите деца и майките искат да нямат проблеми. Но ако детето ще изисква, плачейки или иска нож или огън, дали майката, имайки истинската любов към детето, дали ще даде този нож или огън на своето дете, или да даде много остър нож, така детето да режи своята ръка. И така е философията на молитвата. Каза, че аз имам обид за молитвата. Когато в молитвата има нещо вредно, тази молитва няма да бъде прията при Бога. Това нещо може да знаем, че нашето знание не е пълно и ние много работи вършим, че те са мубарик за нас и резултат мислим, че това ще бъде добре за нас, но най-накрая така има проблеми и изпитания за нас, че желанията на човека не може да човек да знае, че те са истинските желания. Никой не може да казва, че те са правилни. И човек забрави и не знае неща правилно, затова че трябва да стане така или става така, човек има желание за това. И ако Бог приема това, тогава това ще стане против благословията на Бога. Затова човек мисли, трябва, който то се моли, трябва да избъдва, но няколко желания дават вреда на човека. Ако Аллах ще приема тази молитва, тогава и това място за Бога, че той е милостив, това ще бъде обратно на това. Ако човек да се, защото Бог винаги иска да бъде милостив със своя човек. Ако в молитвата има вреда за него, тогава той няма да приема тази молитва. И това ще бъде против неговата милост. Това е истината, че Бог приема молитвите на своите хора и така той благослови на своите хора, но не неправилните молитви, защото от своята желание човек не знае какъв ще бъде резултат. Така се моли. Но Бог, който желае добро за своите хора,
И той, пазейки от тези вреди, които има в молитвите, които трябва да могат да дадат вреда на молещия, защото човек не знае нищо, но Бог, който желае само добро за своя човек, той знае какъв ще бъде резултат от тази молитва, какъв ще бъде резултат и всичките слабости от тази молитва и вреди и лошите резултати, гледайки тези неща, той не приема тази молитва, защото той желае добро за своя човек. И каза, че тази молитва, която Бог не приема за него, това е един вид, че Бог приема неговите молитви. Тази молитва, която не бъде прията при Бога, това също показва, че тази молитва в друг начин ще бъде прията при Бога за него. И тези молитви, в който човек е спасен от изпитания, но Бог приема тези молитви, но с различния начин той приема тези молитви. Където ще има полза за него, ако ще има вреда, той не приема тези молитвите и това е така приема Бог при молитвите на своите хора. Той каза, че много пъти получих това откровение, че всяка молитва, който ще бъде добре за човека, това ще бъде прията. Където има полза, тази молитва ще бъде прията. Затова Бог приема няколко молитви на своите пророци и някои молитви не приема, защото те не са полезни. Или резултат ще бъде нехубав за тях, той е въсе знаещ за това, така той приема както той иска. Молитвата е свързана с вярата и с делата. Трябва да гледаме тези неща. Той каза, че този човек, който не подчинява на Бога, неговата молитва няма да бъде прията. Който не върши добрини, така той изпитва на своя Бог. Това не е молитвата, така човек изпитва на своя Бог. И затова преди да се молите, трябва да харчите всичките си усилия. Това означава истинската молитва. Най-първо човек с вярата и с делата си да върши добрини. И това е навик на Бога, че той ще поправи, но трябва да има нещо, за което той да ги поправи. Така той прави нещо, че човек така че той напътства на хората. Онези хора трябва да мислят дълбоко, които казват, че когато се молим, защо се нуждаем от другите неща с молитвата? Те нямат пълно знание. Те трябва да знаят, че молитвата е свързана с другите неща. И молитвата е също един начин, чрез който ще бъдат избъднати другите работи. И така молитвата изкарва другите неща да бъдат избъднати чрез молитвата. Молитвата е един начин, че когато молитвата е прията, така Бог изкарва другите неща, човек да ги върши и да има успех. Ако човек се нуждае от пари или помощ, тогава с някакъв начин Аллах дава тези неща на него, улеснява за него. Тези неща не идват от небето. Парите, ако се нуждае някой от парите, те няма да идват от небето и с някакъв начин ще идват при него. И този начин ще дойде чрез молитвата.
Ияка набуду ва ияка настаин. Това обяснява тези неща. Първо ияка набуду и след това изискваме помощ от него. И помощ е свързан с молитвата. И че навик на Бога ние така гледам, че той дава начините и за човек да има жажда, има вода и когато е гладен, има храна. Затова това система така върви, че човек така помага на хората, че с името на има имената Кан Аллаху Азизан Хакима, Азиз, че той да върши всичките работи, той е всемогъщ, може да върши всичките неща. Хаким означава, че със знанието, както трябва на времето и на мястото, така да върши. Вижте, животните и дърветата имат силите. И сикмония, и това е лекарство. И може да жажда да изчезва освен вода, но трябва да има знание за тези неща, че колкото човек ще има знания, толкова човек ще знае атрибутите на Бога и така той ще получава близостта на Бога. Онези неща, които Бог е създал, те имат нещата, знанията. Трябва да имаме знания за тези неща. И така каза, че знанието на тези неща, които Бог е създал, когато увеличава, колкото ще има повече знание, толкова той ще знае повече за атрибутите на Бога. И човек има знание за атрибутите на Бога и човек има това знание. И то е работата на един вярващ, който не вярва в Бога. Той знае, той казва, че неговото знание е всичко, цялото знание. Но един вярващ, когато има знание, той знае за повече знае за атрибутите на Бога. И за философията на молитвата на, обяснявайки обещания Масия алейхи салам каза, че вижте, едно дете, когато той е гладен, той плаче за млякото и така той реве и така идват в гърдите на майка мляко, но детето не знае нищо за молитвата. Но какъв е това начин, че неговия плак и ревене докарва мляко? Понякога гледаме, че майките не се сещат мляко в своите гърди. Но когато те слушат, че детето реве, веднага млякото идва и това идването на мляко е свързано с това ревене, че нашият плак и ревене така да бъде пред Бога, че да докарва любовта на Аллах към Бога, към себе си. Че този пример, който детето на и майката той дал, то е философията на молитвата. Човек трябва да изисква от Бога, когато има това нещо, тогава Аллах приема неговите молитви. Той каза, че човек да търси от Бога, това трябва да има при него и да приема, това е атрибута на Бога, който не търси от Бога, той лъже. Пример на детето, който ви дадох, това обяснява философията на молитвата. Милостивия и милосърдния, те не са две различни неща. Когато изоставяйки един и търси друго, той няма да получи. Ако ще изостави милосърдния, че той не е милосърдния, няма да получава своя Бог като милостив.
И трябва рахманите рахимите трябва да бъдат свързани с един на друг. Бог, който е милостив, че са свързани с, че той е милосърдния. Който не мисли така, той отказва от благословията на Бога. Ияка набуду, това означава, че ние се молим на теб всичките тези неща, начини, които ти си дал на нас. Ние се молим пред теб и тези материалните неща, това молитвата и тези неща да получаваме, които са създадени за нас. Вижте, когато с език, който е свързан с чувствата, езика, там има чувства, които Бог е създал. Ако те няма да бъдат, нямаше човек да говори, защото тогава езика нямаше да върши своята работа. Този език Бог е дал на човека, той е да обяснява тези неща. И обяснява какво има в неговото сърце. Ако няма да използваме езика за молитвата, тогава няма да, че така нашия кисмет ще излезе от нас. Много болести идват. Ако идва за езика, тогава този език изостави своята работа, че човек не може да говори. И каква е милостива на Бога, че той ни е дал езика, че така и ако болест има за ушите или за сърцето и тези сили, които Бог е дал за мислене, ако ще има болест, всичките ще изчезват. Гледайте на людите хора, че как те нямат сила. Дали това не е важно за нас, че ние да бъдем благодарни на тези усилия, които Бог ни е дал, и тази молитва, тези сили, които Бог ни е дал, няма да ги използваме, тогава ще бъдем неблагодарни на Бога. И така ще отказваме от благодарността на Бога. Винаги да помнете, изоставяйки тези сили и могъщи, изоставяйки се, ще се молим, тогава няма да бъде прията тази молитва. Тези сили, които Бог ни е дал, и тези начини или неща, които Бог ни е дал, трябва да използвате всички тези неща, тогава трябва да се молите. Освен това, молитвата няма да даде полза. И първо, ако няма да използваме своите усилия, тези, които са дадени от Бога, и трябва да ги използваме, и след това трябва да се молим, това ще бъде, там ще има полза за нас. И обяснявайки това, че има примери в природата, че в природата има примери, че Бог приема молитви. Във всяко време Бог е дал тези примери на нас, за това, че в един сират ал-мустаким, сират ал-лазина ан'амта алейхим, има молитва. Това е заповед на Бога. Законът на Бога никой не може да промени това. Един сират ал-мустаким, че нашите дела да бъдат свършени, о нашия Бог, нашите дела да бъдат свършени, каквото може да бъде свършено, дай на нас, че Бог казва, че има в това, че ние да се молим пред Него, че това е един начин, чрез Бог ни казва, че ние да се молим, че да търсим от Него правия път, да търсим този път от Бога, но преди това има ияка набуду ва ияка настаин, показва, че да имаме полза, да имаме правия път,
първо трябва да се молим както трябва и да търсим помощта на Бога. Да правия път, ако искаме да вървим, трябва тези усилия, които Бог ни е дал, първо трябва да ги използваме, тогава трябва да се молим. Който изостави тези усилия, той е неблагодарен на Бога. Много болести има такива, като ви дадох пример за езика. Ако ще има за езика, тогава езика няма да работи. Това е милостта на Бога, че има дадено сила в сърцето, че човек се страхува от своя Бог. Трябва да помнете, че ако ние, изоставяйки тези сили, ще се молим, тази молитва няма да бъде прията при Бога. Че който сили Бог ни е дал, няма да ги използваме, тогава молитва как ще бъде прията? И затова преди Сиратул Мустакима и Ияка набуду, че ние не изоставихме тези сили, които ти си ни дал. Това е милостивия на Бога и милосърдния на Бога, че трябва да бъдат свързани с един на друг. И където Бог каза, удуни астаджиб лакум, те не са думи, но условията на са свързани с това. Търсене, то е навик на човека и Бог приема тогава, когато молитвата е с условията. Онзи, който не търси от Бога, той няма да получи нищо. С молитвата има такава спокойствие, има такава състояние. Каза, че с ужас, как да ви казвам, че какво спокойствие има в молитвата. Само той ще получава, който се моли. Че най-първо в условията на молитва е, че човек да върши добрини и да има силна вяра. Тези дела, за които Бог дава заповеди, и вярата трябва да бъде силна, че онзи човек не поправи своята вяра и не върши добрините и се моли, и той е така изпитва на Бога. Това е истината, че един Сиратул Мустаким в тези молитви има, че нашите дела да бъдат свършени дела, и казвайки това, че Сиратул лазина анамта алейхим, по нещо, че ние искаме правия път и пътят на онзи, които са получили твоя благодат. Онези хора, които получаваха твоите благословия, направи ние да вървим пътя на онези, които получаваха твоите благословия. И нашите дела винаги да бъдат правилни. Да не молим такава нещо и да вършим това нещо. И гайрил мағзуби алейхим валад-дуалин каза, че да не станем като такива хора, които бяха заблуждени, които не бяха на правия път. Че така да не получаваме твоята милост и така да не получаваме твоята милосърдие. Твоята помощ, твоето благослови са, които ще пазят на нас да станем заблудени от правия път. Той обръща нашето внимание с тази дума валад-дуалин и отказвайки този мисъл на материалните хора, че няма полза да се молим. Обещание Масия алейхи салам каза, че някои хора мислят, че ако ще плачем пред Бога, няма да има полза от това. Това не е правилно. Това е лъжа. Такива хора, те не знаят за съществото на Бога и не вярват в Него. Ако те имаха, щяха да имаха истинската вяра, нямаха да казват тези думи. Онзи човек, който идва при Бога и с истинската прошка той идва при Бога, Бог винаги благослови такъв човек. Някой истина каза, има стих на парсийски език, превод на това е,
какъв е този човек, на когото неговия любим не гледа на него. О човека, ако нямаш болка, ти нямаш болка, но лекар е тук. Трябва да имаш болка, Бог ще приема молитвите. Каза, че Бог иска, че вие да идвате при Него с чистите сърца. Само условие е това, да станете така, както Бог иска от вас. Че тази истинската промяна, която Бог приема, трябва да имате тази промяна в себе си. Аз истина ви казвам, че Бог има много хубави атрибути и неговите благословия са, човек не може да ги брои, но трябва да имате обич и такива очи, които имат обич. И ако ще имате истинския обич, тогава Бог ще приема вашите молитви. Когато има истински обич, Бог винаги приема молитвите и помага. Истинския обич човек да получава, както е да стане, че Бог да приема неговите молитви и да даде на него своята близост. Мисля, се каза, че условието е това, че да има преданост с Бога. Обичта на Бога е така, който изгаря всичките грехове на човека и на него дава нова вяра и изчисти на него. С това той може да гледа това, което преди не е гледал. И той слуша това нещо, което преди не е слушал. Всичките благослови, които Бог е приготвил за човека, да получаваме това, да имаме полза това, той е дал сили. Той е също ни дал усилията да имаме полза от тези неща. Ако той можеше да даде на нас сили, но нямаха тези награди, тогава нямаше полза. Но ако имаше награда и нямаше сили да получаваме, тогава същото беше. Но не е така. Той е дал на нас сила и така той е дал плодове на и където той е дал храна, той също е учи и език и зъби и така и той е дал корем. Да имаме полза от тази храна. И в корема имат всичките неща. Те са, които приемат тази храна. Те са, ако няма да дойде няма да влиза нещо в корема и в сърцето, къде ще идва кръв. И тази храна как да бъде пречиста и ще превърне в кръвта. И най-първото е благословил, че пророк саллалаху алейхи ва саллям, той е дал на него съвършена религия. И каза, че той е хатмун набиин. И той е дал Коран като съвършена книга на него. И след това до страшния съд няма да дойде нова книга. И няма да дойде нов пророк с нова шария да дойде. И ако няма да използваме силите за мислене и да не вървим към Бога, то това не е благодарността, че Бог най-първият глава на Корана ни обясни да получаваме неговите благословия. Това е начин, чрез който човек да има полза. Той ни е дал пророк саллалаху алейхи ва саллям и Коран ни е дал и трябва да подчиняваме неговите заповеди. В първата глава Бог колко добрите начини той ни обясни да получаваме неговите благослови. Името на тази глава е Хатмутул Китаб, че каква е целта за човешкия живот и как да той има успех. И яка набуду, че това изисква природата на човека. И яка настаин, преди дойде яка набуду, че колкото има човек сила, колкото той мисли, той да върши добрини.
и да използва тези сили, които Бог му е дал. И след това да изисква помощ от него и да се моли пред него. За знанието на Бога, как да получаваме, обяснявайки това, обещание Масия алейхи салам каза, това е истината. Холекал инсану заифа. Човек е създаден слаб. Той без благословието на Бога не може да върши нищо. Неговото същество и неговото тези всички неща са свързани с Бога. Неграмотен е онзи човек, който мисли, че с своето знание той може да получава всичко. Тези всички неща са дадени от Бога, но как да получава? Чрез молитвата, гледайки, че той е слаб, колкото той ще мисли, че той е слаб, толкова той ще мисли, че той се нуждае от помощта на Бога. И така ще има една сила в себе си да се моли пред Бога. Хората казват, нямаме сили да се молим, но когато ще гледа, той е слаб. И когато се подчинява законите на Бога, тогава Бог ще помага. Когато човек има изпитания, проблеми, тогава много плаче пред Бога и се моли. И иска помощ от него. И така, мислейки, че той е слаб, и на всеки момент той ще мисли, че той се нуждае от помощта на Бога, тогава, плачейки пред Бога, так неговата душа ще плаче пред Бога, че о моя Бог, ще вика на него. Вижте дълбоко в Корана, ще знаете в първата глава, че Бог ни е дал заповеда да се молим. Ехдина сиратал мустаким, сиратал лазина амта алейхим, гайрил магдуби алейхим валад-дуалин. Каза, молитвата ще бъде съвършена тогава, което ще има полза за човека, ще пази всичките изпитания проблеми. Тази молитва е истинската молитва, чрез който човек да получава благословието на Бога. Да има тези неща в тази молитва. Тези изпитания и проблеми, които човек може да получава, да пази в тази молитва. Ехдина сиратал мустаким, в тази молитва. Всичките добрини, които могат да съществуват, то тези неща може Бог да дава на човека, и тези вреди, които може човек да получава в тази молитва, човек да бъде спасен чрез тази молитва от тези вреди. Най-големите молитви, те не са за материалните неща, те са за религията. Затова най-първо трябва да се молим за своята вяра, да Бог да пази нашата вяра. Когато човек се моли така, тогава Аллах ще отваря вратите за своята близост и неговите молитви ще бъдат прияти пред Бога. Обяснявайки това, че истинската молитва е за религията, и така човек ще получава близостта на Бога и неговите молитви ще бъдат при Бога. Обещание Масия казва, че уджибу давата дай за дахани, че аз приемам прошка на човека, когато се моли на мен. Обещанието на Бога обяснява това, че онзи човек, който се иска прошка от истинското сърце, ако човек не казва така, тогава нямаше Бог да приема неговата прошка. Истинското сърце, когато човек търси, тогава Бог изпълнява своите обещания, които той е правил с тези хора, които търсят прошка. И така човек казва, че аз ще пазя от всичките грехове и религията ще бъде над материалното нещо, материалният живот, близостта на Бога и приемане на молитвата. Бог ни учи най-първо, че когато човек е в намаз, в молитвата, че
намаз е даден за това да се молим. И човек, когато се моли в молитвата, и гледаме, че детето, когато плаче, как майка, бъдейки неспокойна, дои на своето дете. И това е връзка с Бога, същата връзка. Всеки човек не може да разбира това. Човек, когато идва във вратата на Бога, човек, и плаче пред него, и представи своето състояние, и търси от неговата милост, тогава силата на Бог става по-силна и така той благослови на този човек. И благословите на млякото на Бога изисква човек да плаче пред него. Ако искате да получавате млякото на благословите на Бога, тогава трябва да плачете пред него. Затова да представяте очите, които плачат пред него. Затова през Рамазан месец много хора обръщат внимание към джамията с благословите на Бога и се молят колективните молитви. И също се молят навафил, тези молитви, чрез които религията ще бъде над материалния свят, да получават близост на Бога. Тези молитви трябва да се молим. Най-първо тези молитви трябва да се молим. Другите молитви след това трябва да се молим. И Бог ще изпълнява нашите нужди чрез тези молитви. Сега от обещания Мусия алейхи салам ще ви представя една молитва. Тази молитва трябва, особено в тези дни, трябва да се молим, да получаваме близостта на Бога. Пред Бога той се моли така: о Бог на веселината, не мога да бъда благодарен на теб. Ти си милостив. Ти много си благослови на мен. Прощавай на мен. В моето сърце да сложи любовта на себе си, да имам живот. И прощавай на мен. И да върша такива работи, че ти си радостен от мен. От твоето лице търся убежище, да си ядосен от мен, да бъдеш милостив с мен и да пази на мен проблемите на този живот, следващия живот, че всичките благословия са в твоите ръце. Амин. Сума амин. Нека Бог да прави, че мислейки философия на молитвите, този Рамазан да прави на нас в тези хора и така да продължаваме да вършим тези добрини, които ще бъдат силни в вярата в Бога и слушат заповедите на Бога, изпълняват. За всяки своите желания искате Бог да е доволен от тях, нашите дела да бъдат така, както Аллах иска от нас, нашата вяра да стане по-силна от преди, да имаме истинския обич към Бога. Нека Аллах да ни пази проблемите в този живот и в следващия живот. След молитвата има две джаназе. Господин Раджа Галиб Ахмед Сахиб, той беше служител на джамата, известен поет и беше учен. Той е служил на държавата, беше чейрмен за Punjab Textbook Board и беше 88 годишен човек и почина. Инна лилляхи ва инна илайхи раджиун. 1928 година в Гуджрат се ражда той. Али Раджа Сахиб, неговия баща, беше последовател на обещания Масих алейхи салам. Той прави бейт 1905 година. Неговия баща служи като Назар Мал и служи в джамата така. Раджа Галиб Сахиб, неговия дядо, Малик Абдул Кадир Рахман Сахиб, той беше неговия вучу.
от Лахор той свърши своето основно учение и след това той свърши мастер в психология и взел първо място в този изпит. Беше поет, много беше известен в държавата, в Ал-Фазул, и неговите поеми бяха публикувани. Той започна работата си в Пакистан Air Force и след това в отдела за учението в Панджаб той работи. И много големите работа, General Secretary, Controller Board, Punjab, Chairman, Board of Intermediate, Sargoda, Punjab, Chairman, Textbook Board и така много хубави постове той работи. За джамата той също служил в Зила Лахор. Той служил като секретар учението. След 1974 година той много прес конференции и той служи, пишеше писма до вестниците и беше директор на Фазл Умар Фаундейшн и така и директор за Вакфе Джадид и заместник съдър за Насир Фаундейшн. Беше много скромен човек и добър човек. Имаше силна връзка с халиф и много уважаваше и помагаше на служители на джамата. Нега Бог да благослови на него, да прощава на него. Той нямаше деца. Едно момиче той взел. Нека Аллах да бъде с нея също. Второ джаназе Малик Мухаммад Ахмад Сахиб, който беше мисионер. 6 май той почина и тези двете джанази в предишната петична молитва трябваше да правя, но не можах. Той беше от последовател на обитания Масих алейхи салату вассалам. Той имаше много силна връзка с халифа на джамата и така той посвети на своите деца с системата на джамата. Починяваше много скромен, гостоприемлив с роднините, много добър човек. В своя живот той е служил на децата и помагаше на бедните деца. И до смъртта си той винаги помагаше. Той беше от муджахидин на Техрик Дид и в другите техрика той също участваше в Рава. Той дал една част от своята земя на джамата. В 1945 година той дал своя живот на джамата. Най-първо той работеше извън Пакистан. И така, давайки своя живот на религия, той дойде в Пакистан. И в Рава той започна да служи своята работа. И вакалт Табшир. И от 79 година до 82 и той служил в и така и заместник вакилул Мал Сани. 85 година той свърши своя работа. Юни 89 година той пак служил на същия пост. От 86 година до 89 година като най-вакил. 47 години той служил на джамата. Много се молеше, рецитираше на Корана, четеше книгите на обещания Масих алейхи салату вассалам. За благословите на Бога той беше муси. Той изостави двама синове и 4 дъщери. Лекен Тайр Саб е по-малкият брат, мисионер, който е Малик Махмуд Саб. Той е малкият син тук. Нека Аллах да прощава на него
и на неговите деца и потомства да бъдат свързани с преданността с джамата и да даде тази сила на тях. Амин. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله